Добро утро, здравей България, гореща тема с изключително актуален и интересен събеседник. Нейно превъзходителство, посланикът на Великобритания, госпожа Ема Хопкинс е при нас. Добро утро, добре дошли. За превода ще ни помогне госпожа Гергана Алякова. Здравейте. Здравейте. Да започнем с може би най-важния въпрос. Напълно ли сте сигурни, че зад случая Скрипал стои Русия? Имате ли абсолютно безспорни и конкретни доказателства за това? Има ли дори един малък процент колебания у вас, че може да не сте прави? Няма колебание у Обединеното кралство. Стигнахме до заключение, че има голяма вероятност Русия да е отговорна за употребата на бойно-отровно нервопаралитично вещество в Солсбъри в Обединеното кралство. Тази сутрин 27 държави потвърдиха, че са съгласни с тази оценка, в резултат от което експулсират 143 руски разузнавачи. Как ще убедите тези, които днес припомнят войната в Ирак, която, знаете, започна през 2003 година по инициатива на Съединените щати и Великобритания с аргументите, че режима там създава оръжие за масово поразяване, които, знаете, по-късно това беше опровергано, не бяха открити нито такива оръжия, нито такива лаборатории за създаването им. Тези хора, които днес припомнят този факт и се съмняват, как ще им кажете, че нямат право да се съмняват? Какво е различното този път? Не искам да коментирам позицията по Ирак, но в тази конкретна ситуация имаме много сериозни съдебно-медицински доказателства за прилагането на бойно-отровно нервопаралитично вещество. Веществото е дадено за анализ, независим от Организацията за забрана на химическите оръжия. Те анализират в момента веществото. То се анализира и в независими лаборатории по цял свят. Наскоро очакваме да излязат резултатите от анализа. Имаме сериозни съдебно-медицински доказателства, както и доказателства, че през последните 10 години Русия развива своята способност да използва нервопаралитични вещества за убийства по цял свят. Така че това, което ние разполагаме, е нашата разузнавателна служба и нашето разбиране за руската дейност. Нека да кажа, че този инцидент е само един елемент от поредица действия от страна на Русия. Така че за нас е важно да кажем, стига толкова. Години наред се повтаря един модел на поведение, при което Русия последователно нарушава и погазва международния правов ред. Анексирането на Крим, подпомагането на режима на Асад в Сирия, опита за преврат в Черна гора, намесата в избори по цял свят, кибератаки, дезинформация, свалянето на полет МХ-17 в Украйна. У нас това се разглежда като една поредица от последователни действия и за нас е много важно да покажем, че ние повече няма да търпим подобни неща. Искаме да се изправим и да кажем, че е дошло време да преоценим нашата обща сигурност и руското поведение. Русия отговаря с контрамерки, още не е обявила какви ще бъдат те. По последни данни тя намесва и някаква лаборатория, за която близо до Солсбъри, за която твърди, че вътре се е разработвало вещество подобно или същото, като това, с което е отровен Скрипал. Те също поискаха доказателства от вас, които да докажат, че не Великобритания е замесена в този инцидент и казаха, че биха считали акта за нападение над свои граждани. Как ще отговори Великобритания сега на това, което Русия казва? Нито вярваме, нито приемаме такава позиция. Разбира се, Русия ще отрече участие, както отричат, че помагат на режима на Асад да скрие химическите оръжия или че са разположили свои военни части в Украйна. Очакваме да спазват задълженията си по Международната конвенция за забрана на химическите оръжия. Очакваме безпристрастен международен анализ, не руския. Очакваме резултатите, но имаме пълна увереност какъв ще бъде
получават резултатите от анализа на веществото. Русия не отговори на нашата молба за сътрудничество по никакъв разумен начин. Отвърнаха с сарказъм, с отричане. В момента ние проследяваме публикациите и теориите, които циркулират в руските медии. В момента сме изброили 24 на брой, които руските медии публикуват, и те са в спектъра от абсолютно невъзможното до абсолютно смехотворното. Например, че господин Скрипал бил пристрастен към новичок, че Тереза Мей е разработила новичок, или че Обединеното кралство го прави, защото искали да увредят предстоящото световно първенство. Всичко това, разпространявано от руското правителство, една мрежа от лъжи. Ето затова решихме да имаме независим анализ от международната общност. Да ви попитам направо, какво очаквате от България? У нас, знаете, има дебат. Виждаме колко държави се присъединяват и се солидаризират с Великобритания. Ние също го направихме, но не сме експулсирали руски дипломати все още от страната си. Това се обсъжда. Вероятно сме близко до такова решение. Но ако решим да запазим неутралитет, какво ще си помислите за нас? България вече изрази своята много силна подкрепа и солидарност, и това беше изразено пред мен лично, пред Обединеното кралство, нещо, за което благодарим. България също така участва в много силното изявление на европейските лидери, на Европейския съвет, нещо, за което сме много благодарни. Разбираме, че това е суверенно решение, което всяка държава приема. Обръщаме се към нашите съюзници по цял свят с молба да покажат подкрепа, да застанат на наша страна. Но тук не става въпрос за подкрепа за Обединеното кралство само. Всички 27 държави, които предприеха мерки, те не го правят само от солидарност. Солидарността е единия елемент. Но става въпрос за нашата обща сигурност. И тази нова фаза на по-враждебни руски дейности засяга международната сигурност и мир. И това е причината, че тези страни вземат решение да действат по този начин. Ясно е, че има много страни, като България, които по географски, икономически, енергийни причини трябва да са много балансирани в решението си какви действия да предприемат. Разбираме, че това е едно много политически деликатно решение. Ето защо всяка държава има право да вземе свое решение. Много благодаря за вече заявената подкрепа от България и сме наясно, че всяка държава трябва да огледа своя политически контекст. Ние сме съюзници в НАТО и НАТО отправи много силно изявление, също изгонвайки 10 руски разузнавачи. България присъства в тази реакция на многостранно равнище, нещо, за което сме много благодарни. С какво е важна за Великобритания тази солидарност, която вие наричате обща сигурност? Настоявате за нея и с какво тя допринася за стабилността в Европа в момента? От гледна точка на Обединеното кралство, ние вярваме в системата, основана на международното право. Вярваме в работа чрез формата на ООН, на многостранните институции. И когато има страна, която последователно нарушава това. Всъщност Русия беше изненадана от силата на отговора. Защото, вероятно, са считали, че така сме привикнали на техните приеми, че ще се въздържим или сме оплашени да реагираме по-силно. Ние сме убедени, че не искаме да се върнем към ерата на студената война, но искаме да намерим подходящото равновесие в международния мир и сигурност и да покажем, че определен вид действия са неприемливи. Трябва заедно да се изправим, за да възстановим равновесието, за да може Русия да се върне на масата обратно в международните отношения на сътрудничество. Убедени сме, че трябва да минем през този период на пренастройване на международния ред, за да може да постигнем това. Във връзка с всичко това много се заговори, че светът е на прага на световен конфликт, че случая Скрипал много би помогнал на този конфликт да избухне. Би настроил лагерите. Кой глобален играч би имал интерес от такава развръзка? И виждате ли вие такъв потенциал в този скандал? Страхувате ли се от такава развръзка?
Не се опасявам от подобно развитие, защото ако работим през международните формати, по такива заплахи на такива заплахи може да се отговори много внимателно. Освен това, нашия отговор трябва да бъде в съответствие с нашите ценности на демократична страна, която вярва в спазването на международните задължения. Ето за това съм убедена, че трябва да използваме международните формати, Съвета за сигурност на ООН, Организацията за забрана на химическите оръжия и всички останали структури, които сме изградили през последните 50 години след края на Втората световна война, за да можем да управляваме и поддържаме международния мир и сигурност. И това се вижда ясно. Страни от 3 континента предприеха действия през последните няколко седмици, което показва, че въпреки политическите ни различия в областта на търговията, в нашия случай по отношение на изхода на Великобритания от Европейския съюз, въпреки всичко това ние можем да застанем рамо до рамо, когато става въпрос за международния мир и сигурност. Така че не искам по никакъв начин да се поддаваме на цялото това сеене на страх за това, което предстои. Може би по-скоро искаме да спрем нещата и да не сме в ситуация, в която трябва постоянно да смъкчаваме руските действия. Но чисто практически човек се пита какво следва. Гоним дипломатите на Русия от страните си, Русия действа реципрочно и после тона се втвърдява и какво става накрая? Вие сядате на масата и се разбирате. И ни казвате на нас, че всичко е наред. Какво ще последва? Не става ли по-опасно? Не, всъщност, именно за това е международната дипломация. Опита ни след убийството на Литвиненко през 2006 година е, че ние се обърнахме към Русия да сътрудничи с разследването, преследвахме извършителите, напразно чакахме Русия да окаже съдействие, но това не е нещо, което ще приемем и този път. Ето защо предприехме много решителни, конкретни действия. Убедени сме, че трябва да очертаем една линия и да кажем стига толкова. Именно това правим в момента. Великобритания мина по труден път с Брексит през последните години и със сигурност сте свикнали с трудните въпроси. Един от тях под формата на коментари и упреци, ако щеш, а не само у нас, към вашата страна е следния. Великобритания иска солидарност от останалите европейски държави, след като официално се развежда с Европа, което означава, че в някакъв степен страната ви се отказва да споделя и общи ценности, общи отговорности и задължения. Не съм съгласна с тази оценка. Една от нещата, които този инцидент показва е, че въпреки, че демократично сме взели решение, че нашето бъдеще трябва да бъде извън структурите на Европейския съюз, но в качеството на много близък приятел. В областта на международния мир и сигурност, сигурността на Европа е и британската сигурност, така че ние сме абсолютно ангажирани да я поддържаме. Това, което се опитваме да правим, управлявайки на развода ни с Европа, искаме да запазим нашите способности в областта на сигурността. Така че искаме от Европа да постигнем един всеобхватен отговор по сигурността, който не само, че няма да ограничи съществуващите договорености, но дори да ги повиши, за да може да справяме с заплахите, защото това не са заплахи само за Обединеното кралство. Това са заплахи за цяла Европа. Тероризма, организираната престъпност, киберпрестъпността, това са общи заплахи и ние високо ценим сътрудничеството си. Така че след като официално напуснем Европейския съюз, ще продължим да имаме много тясно сътрудничество по този особено важен момент. Дискусията с останалите държави членки и обсъжданията ни чуме, че те много държат да запазят тези отношения. Това е един много положителен резултат и много положителен начин, по който да гледаме на нашето бъдеще, на нашите бъдещи структури, а и много години напред ще се продължим да си сътрудничим. Вие преди малко споменахте опита ни от Втората световна война. Между другото, сега се сещам, че днес е 29 март. На 29 март 1944 година британско-американската коалиция бомбардира тук София.
а на следващия ден това са едни от най-тежките бомбардировки, които историята помни. Правя тази историческа препратка, за да припомня и на нашите зрители какъв дълъг път е изминат, за да стигнем до тук, да бъдем съюзници в два от най-мощните съюза в света – НАТО и за сега все още Европейския съюз. И с това искам да ви попитам как виждате бъдещето на нашите отношения. Това е последният ни въпрос. Виждам едно много силно бъдеще. През последната година и половина водих разговори на всички равнища с българското правителство. Едно от нещата, които винаги се откоряват, че ние ще останем приятели след напускането ни на Европейския съюз. Обединеното кралство силно подкрепи българското членство в Европейския съюз. Работихме много близко с България в подкрепа на присъединяването ви. Ние ще продължим да изграждаме двустранните си взаимоотношения. Те са много силни в областта на сигурността, борбата с организираната престъпност, финансовите престъпления, престъпления свързани с миграцията, борба с тероризма. Имаме ежедневно сътрудничество по въпроса. Нашите търговски взаимоотношения се разрастват. Сътрудничеството и в двете посоки се подобрява. Но за нас е много важно да продължим да привличаме умните български студенти в нашите университети. Продължава Обединеното кралство да е най-привлекателната дестинация за висше образование. А за нас има огромна полза от вашите изключително умни студенти, които допринасят за новаторството, научните изследвания към цялата ни общност. Така че ще продължим да развиваме нашите културни отношения. През следващите 12 месеца с българското правителство ще продължим да работим, да развиваме отношенията си, така че когато в края на 2020 официално напуснем Европейския съюз след преходния период, да имаме една много здрава основа за бъдещата ни съвместна работа. Много ви благодаря за това гостуване. Благодаря ви.